О, стига бе, човек. Кой го качи това, бе, брат? Кой качи тия снимки сега, бе, човек? Аз като R9, чат. Аз като R9. Аз като Пеп Гвардиола. Отива ли му? Брат, аз приличам малко на Пеп Гвардиола сякаш, бе. Аз сякаш приличам леко на Пеп. Аз като Неймар, чат. Като Нойер. Като Иниеста, брат. Като Серхио Рамос. Като Карлитос Веля. Като KDB, чат. Като Меси. Брат, буквално аз съм KDB, чат. Човек, това е KDB, човек. Само дето не е рус. Holy shit, аз много приличам на Кевин, бе. И съм дебеличък като него леко.